Какво представлява късмета и как да бъдеш по-голям късметлия? Аз съм Веселка Йорданова, авторът на книгите от поредицата Решимост. Късмета не е нищо друго, освен синхроничности, които ти сам си привлякал със своите мисли и чувства. И както добре разбираш, думата синхроничност произхожда от думата синхрон, т.е. две неща се случват едновременно. Твоето желание и събития и обстоятелства, които го удовлетворяват. Ти си на точното място в точното време и сякаш хиляди невидими ръце се спускат и ти помагат. И така, как да бъдеш по-голям късметлия? Два са начините за това. Първият начин е да извършваш духовна работа, защото когато ти правиш визуализации, положителни утвърждения или съзерцаваш, например, своето табло на мечтите, ти се чувстваш прекрасно и задействаш закона за привличането, който ти носи именно такъв род синхроничности. А втория начин да бъдеш по-голям късметлия е винаги, когато мислиш за своите желания и мечти, да се чувстваш добре. Всъщност това е универсалната формула, ти да ги привличаш. И синхроничностите са именно знаците, че твоето желание е на път да се сбъдне. Ето как се случва това. Например, имаш мечта да отидеш на екскурзия в Египет, но не можеш да си я позволиш, нямаш достатъчно средства за това. Само че вместо ти да се ядосваш, че нямаш достатъчно средства, винаги когато си помислиш за своята екскурзия, се чувстваш прекрасно, представяш си как ще видиш пирамидите, как ще научиш повече за тази древна култура и в резултат се случват следните неща. Например, приятел ти се обажда и ти казва, че е останало само едно място за подобна екскурзия и понеже е последното, ти ще го получиш на промоционална цена. Или пък получаваш някакъв неочакван допълнителен доход или бонус, който е в размер точно на стойността на екскурзия, която вчера, например, си видял по интернет. Ето такива чудеса ще започнат да те спохождат.